Здравейте, уважаеми слушатели на AgriBG, нашия подкаст и тази седмица е на линия. Аз съм Биляна Панчева, с мен е Христина Василева. Здрасти, Хриси! Здравейте! Тази седмица бяхме в доста различни посоки, една от друга. Части на страната. Ние почти винаги сме така, но аз преживях почти цялата седмица на Бата Агро, което изложение продължава и днес. Ако някой не е успял да отиде, малко по-късно обещавам да разкажа за него. А пък Хриси следеше обичайния поток от новини, който ние пък пускаме за вас на сайта AgriBG и TractorBG, разбира се. Аз предлагам този подкаст да го обърнем така на лека дискусия. Ти да ми разкажеш какво се случи на Бата, пък аз да ти разкажа какво стана всъщност извън Бата в земеделските среди. Въобще не съм съгласна, но окей. Добре, на Бата какво се случи сега? Първо да кажем, Бата започна на 1 юни, деня на детето. Беше приятно, имаше знаменца, балончета и много вятър. Даже имаше и буря за кратко. Проведох едно от най-вълнуващите си интервюта с госпожа Светлана Боянова под порой. С нея винаги имаме някакви много забавни изживявания. А госпожа Боянова, разговора с нея беше свързан естествено с новата ОСП и това, което мина преди една седмица като триалози, супер триалози, джъмбо триалози или там както искаш ги наречи. И това, което предстои естествено, в следващите дни ще видите и ще чуете разговора с нея, тъй като, нали, с видео беше той. На мен е интересно да кажеш министър Бузуков какво каза. Много неща, които според мен бяха излишни, честно казано. Не знам кой му пише речите на професора. Много неща каза министър Бузуков. Едно от тях беше бройката на новорегистрираните машини от 2015 до 2020 година. Трактори, зърнокомбайни, неща, които естествено могат да се така проверят в данните от КТИ. Това, което на мен ми направи впечатление е, че той вярва в България, защото каза, че България е страна с потенциал в областта на земеделието. Нещо, което, надявам се, не е изненадало никой, защото ако някой се изненадал от това, щяхме да сме в много лоши... Би било притеснително, да. Ако не вярвам в замеделието на много... страната, честно казвам. Да, и потенциала ни, нали, защото всичките тия години на замеделие до сега, не знам. Та, иначе, професора, освен него, на откриването дойде и президента Плевнелиев, явно по покана на организаторите и, разбира се, изпълнителният директор на фонд Земеделие, Васил Грудев, беше там. Екатерина Арсенова си поговори с него. Тя пусна даже и материалите. Единия е свързан с доплащанията за обвързаната подкрепа, че ще има такива и че вече са започнали и доплащанията за фермерите, които са така позакъснели с регистрацията по член 137, но все пак са я направили. За проверките по обвързаната подкрепа също така говориха. Това е въпрос за това, че те ще започнат края на юни. Другото, което Грудев каза, е, че има прекалено голям спекулативен интерес към субсидирането в земеделието и това е едно от нещата според него, които могат да се изчистят или изчегъртат, както е модерно да се казва сега, с намаляването на интензитета на помощта. Вместо примерно да има много повече проверки, той смята, че ако се намали интензитета на помощта, така ще се намали и спекулативния интерес. Разбира се, може да прочетете материалите на сайта AgriBG. По време на Бата, и то по-скоро на откриването, присъства и заместник министъра Явор Гечев. Той пък си разговаря с нас по повод така, задачите, които в момента тъкат, наболелия проблем с розопроизводителите. Той каза, че ще търсят начин и даже вече са измислили на къде да насочат погледите си, за да се справят с техните проблеми. Знаеш, че там има много ниски изкупни цени, те искат де минимис, обаче тази седмица май се оказа, че няма да има де минимис. Може би ти ще дадеш едно рамо към тази информация, тъй като аз финиширах съвсем скоро от Бата и не всичко съм успяла да прегледам от потока на новините. Това, което е интересно на Бата, че има доста фирми, които предлагат нови неща, тъй като, както знаеш, миналата година нямаше изложение
И за мене беше много интересно да видя дали все пак нещо се е променило, защото ако за 2 години няма нови предложения от към машините, този процес на ежегодно изложение може би е излишен, но пък имаше доста нови модели. Фермерите също, говорих си с няколко души, бяха въодушевени, беше им приятно да се срещат с колеги, с представителите на търговците, дори с представителите на медиите, може би, защото не ни бяха виждали отдавна. Така че бата, както знаеш, винаги е едно емоционално събитие за целия сектор. Един от разговорите, който също проведах и който предстои да бъде представен на нашите читатели, който ще бъде доста интересен според мен за тях, е с господин Христофор Бунарджиев. Знаеш, че той на 2 пъти е бил председател на БАТА. И си говорим, освен така за обичайните неща, за пазара на техника и за развитието му, в каква насока отива то. Той има доста интересно мнение за подмярка 4.1 и ще бъде интересно да проследим и коментарите под новината, когато излезе, да видим нашите читатели на какво мнение са относно това посоката, която той задава на разговора за 4.1. И може би и до тук мога да кажа, защото предстоят естествено материали, които са свързани с фирмите, които да публикуваме в Трактор БГ и в Агри.бг, с които да запознаем нашите читатели с новостите, които фирмите предлагат, защото не всички са успели. Знаеш, сега в момента има позакъснели процеси на полето и може би не всеки успял да избере един от тези 5 дни и да отиде на летището Стара Загора. Кажи сега ти какво стана в света извън БАТА. Паралелната вселена. Аз между другото, само за да допълня, така, да приключим темата за БАТА, аз също имах възможност така супер индиректно да си поговоря с някои от фирмите по телефона, по други причини, разбира се, но като ги попитах какво се случва на БАТА, ми казаха, че интересът реално е много голям тази година. Да, имаше доста хора, да. И точно за това си говорихме, че всъщност може би не е твърде нужно всяка година да се правят такива подобни изложения, а както е сега, нали, през 2 години, естествено и COVID изигра голяма роля и за социалните контакти и така нататък, и за връзката, нали, на самите фермери помежду си, с фирмите, търговци и така нататък, но може би е добра идея да... Така. Ами не знам, аз... Да се скипва от време на време. Ми, сигурно, ма то пък много... Когато си говорих в началото на тази година с председателя, настоящия председател на БАТА, Даниел Минев, той каза в това интервю, че не е много добра идея. Не, така да сме на 2 години... като агритехника, като СИМА, тези големите, да. А пък онзи ден срещнах, знаеш, Божидар Митов, той е много известен земеделски производител, така по пистата тичаше и той в една посока, аз в другата, и се заговорихме точно за няколко секунди и го попитах, смятате ли, че е добре да са на 2 години, дали е по-полезно. Той каза, не, според мен е добре да си е всяка година. Не можахме да продължим разговора си, защото той си имаше естествено срещи, аз са мои задачи, но пък ето ти още едно мнение. Така да, че това зависи според мен от интереса и от на двете страни, търговците и фермерите. Да, но пък е факт, че тази година реално изложението, така, на мен това, което ми направи впечатление от вашите стримове, ти, което прави лайфове и така нататък, е, че има супер много машини, дори автономни трактори, и наистина интерес е супер голям и с супер интересни неща, нали? Естествено, трябва да включим и момента, че ви прием по подмярка 4.1 за инвестиции. Това така. За подмярката искам да ти кажа, че ще е дълга тема, особено при машините, и ти предлагам ти да продължиш с нея от към извън БАТА. Добре, само да кажа първо за субсидиите, които се преведоха тази седмица, тъй като, разбира се, парите и плащанията винаги са един много интересен момент от сектора. Ние направихме материал още на 1 юни за това как месец юни всъщност изчиства директните плащания. През този месец идва край както на подаването на заявление за кампания 2021, така и за изплащането на схемите и мерките за кампанията. Това си по регламент, нали? Така че... Да. Така че през този месец, както и Грудев каза, могат да се очакват доплащанията по СЕП и увързаната подкрепа.
А другото, което стана през тази седмица, е, че платиха на рътата. Кажи на рътата правилно. Необлагодетелствани. Марката за необлагодетелствани да, райони. Да, защото на вътрешнозаводския ни жаргон може би някой не е свикнал. Над 3000 души си разделиха над 2 милиона лева общо взето. А това, което ме попита всъщност за розопроизводителите, дали ще има деминимис и какво се случва там, тая седмица стана ясно, че около 100 лева на декар ще бъде деминимиса за розовия цвят, тъй като, нали, знаеш, още и в предходните подкастове супер много коментирахме как фермерите се жаваха, че ще останат рози на полето, в смисъл ще остане цвят на полето, който няма да се обере, нищо не се случва, няма пазари, изкупната цена е ниска и така нататък и така нататък. Та властите решиха да отпуснат около 100 лева на декар за розов. Другото нещо, което се случи отново деминимис гледна точка, е, че министър Бозуков каза, че няма да има тази година de minimis за пчеларите. А той каза, че... Достигнате тавана, да, тази година е достигна тавана и този инструмент не може да бъде използван, каза той, в материал, който е публикуван на сайта Agri.bg. Може да се информирате подробно, ако вече не сте. Но това е по повод de minimisите, т.е. намериха се пари за de minimis за рози, но не се намират пари за пчеларите, които пък мисля, че доста... Не знам как се изчерпва този бюджет. Сега ние знаем, че има един заделен годишен бюджет за de minimis всяка година, обаче реално аз не си спомням някакви големи такива плащания de minimis да е имало. 100 лева на декар е така че, доста. Че сега, нали, не, имам предвид, че сега за пчеларите да няма. Защо знае смъртността, за нея се говори силно от февруари. Да. Така да. Че не е току-що някой да се е сетил, че има проблем с пчелите. Абсолютно. Нещо друго също, което стана през тази седмица е, че от Фонд за меделие казаха, че 34 проекта по подмярка 5.1 продължават на следващ етап, като тук искам да засегна нещо, което коментирахме може би на втория ни подкаст, на втория епизод. Кой ги брои? Кой ги брои? Кой ги брои, да. Тогава бях така леко екзалтиран от една работна среща, която беше в Министерството и тогава там бяха казали от Фонд за меделие, че подмярка 4.2 ще стартира, като преди това ще изчистят мярка 5, т.е. 5.1 и 5.2 и ще изчистят, разбира се, и висещите проекти по 4.1 и по 4.2, за да може всичко да си стартира по мед и масло и нали, администрацията да има свободен капацитет, за да се случи магията бързо и безболезно да, с 4.2-ката. Да се действа напред. Да, ами до момента равносметката е, че наистина върви някаква работа. Ето виждаме и по 5.1 се случват някакви неща. Чакаме да видим с 5.2 какво ще се случи. И евентуално наистина след септември или там юли месец да отвори един чист прием по 4.2. И като си говорим за инвестиционни мерки, още нещо се случи. Официално вече пуснаха за обществено обсъждане удължаването на приема по 4.1. Ако си спомняш... Няма подкаст без 4.1. Ден не минава без 4.1. Министър Бозуков беше казал преди на среща с приоритетните сектори, че нали, ще се търси някакво решение. След това излезе пък с официално становище, че там няма да се прави секторни бюджети, няма да има спиране на приема и така нататък. И сега дори това, което там ми направи впечатление на мен, е, че самите промени предвиждат дори увеличаване на бюджета да, по процедурата. Да, доста интересно. Да, и разбира се, срока, който, нали, то не е новина и преди го той бяха беше, казали, да, но... че срока, да, ще продължи до 30 септември. Доколкото чуваме и се говори, че няма кой знае какъв голям интерес към тази подмярка в този момент и знаем всички причини, поради които това се случва. Аз дори ще ти прочета един коментар от нашия сайт под дописката. Ето какво пише, нали, наш читател, че... С газена лампа ще търсят кандидати по 4.1. Хората им писна от нагласени и тежки процедури, но интересното те първа започва. Германия не иска вече директни плащания. Да, това е новина, която от миналата седмица да. Публикувахме и доста се чете. И другото нещо е, друг наш
Читател пише, кандидати има, схемата за кражба вече е направена, приема трябва да се спре, критериите да се преработят, но предателите към земеделските стопани са твърде много и това няма да стане. Тъй като нямах време тази седмица да се запозная по-подробно, дава ли се някаква информация, какъв е този, колко всъщност е повишен бюджета и преди колко беше? Имаш ли информация? Ти ако можеш да отвориш заповедта, аз точно мога да ти кажа общия бюджет на процедурата, който беше при старта. При старта, да. 422 218 104. А така, сега предлагат да бъде 431 997 104. Тоест с близо 10 почти милиона 10 отгоре. Милиона, да. Към момента колко точно проекта има сигурно подадени? Не знам ти. Не знам, предния път бяха 4. Като това беше колко? По време на срещата. Преди около 1-2 седмици. Точно така. Сега предполагаме, че сега и господин Грудев каза онзи ден, че реално подаването на проектите винаги е в последните 2 седмици. И най-вероятно има някакво основание за увеличаването на този бюджет, но аз не виждам защо пак толкова, при положение, че и до момента не беше малък бюджета. И всъщност проблемите бяха други, свързани с критериите, с точките. А не, че са малко парите. Никой не е казал, че парите са малко, нали? Не знам ти дали си чула някой да го казва. Ми на работната група, аз това, което знам и което ми казаха, е, че общо взето, именно нали, това, което ти казваш, притесняваше ги най-вече хората, критериите и самите оценки, както ще се правят. И въпросът беше, че нали, хората, които искат да си подадат проекта, трябва да наблъскат съвсем различни неща, които да, реално Джиков, няма да им влязат да, в както полза. Теодор, да. Тодор Джиков беше говорил наскоро. И да? Не само той, да. Еми, ще видим. Просто това е със сигурност е някакъв въпрос, който сериозно трябва да бъде повдигнат. Не е ясно защо се случват тия неща. Нещо друго, говорих си с овощари тази седмица по повод на едно съобщение от Фонд Земеделие. Те обявиха, че ще се финансира 44 изпълнени инвестиционни проекта по схемата за държавна помощ. Чак само да я прочета, че ние си я знаем като схемата за инвестиции в растения въздух, само че то е едно дълго заглавие. Помощ за инвестиции в материални активи в земеделски стопанства, свързани с първичното производство на растениевъдна земеделска продукция. Утре да го знаеш на изуст това. Общо взето, казано така на прост език, това е схемата, която по принцип трябваше да бъде само единствено за овощарите, но ако си спомняш тогава зърнопроизводителите излязоха, че ще има конфликт. И то не само теде, но общо заето на техния глас беше, че най-много, да. Ще има конфликт на интереси, че трябва да бъде отворена за всичките. В момента могат да кандидатстват и зърнопроизводители, овощари, зеленчукопроизводители и така нататък, но ние си я знаем като мярката, която така е за оборудване. Много фермери си взеха оръдия за градушка, съоръжения против слона, машини за сортиране, калибриране с камери и така нататък и така нататък. Та драмата в момента е, че нали, от фонда казват, че ще финансирате 44 изпълнени проекта и до края на годината се очаква също така да бъдат финансирани още 79 инвестиционни проекта. И аз доколкото разбирам, госпожа Търпанова... Да, госпожа Търпанова се е обадила. Силно се възмути от това. И ме попита мен дали това означава, че самия прием, който беше планиран и обещан на земеделците от предходното правителство за юли месец няма да се случи, при което аз естествено нямаше как да отговоря, но изпратих поради липсата на това, че не си, да. Но изпратих запитване до Министерството, на което все още чакаме отговор. Но това, което коментирахме с нея е, че нали, има бюджет за тази година, за отварянето на този нов прием през юли месец. Има си 16 милиона лева, които са заделени за него. Отделно от този прием, който вече приключва нали, края на юни месец, също ще има някакъв остатъчен бюджет по думите на госпожа Търпанова. Така че нали, няма причина да не бъде отворен нов прием. Тя казва, че мярката е супер
така подходяща, важна, интересна и добра направена за малките производители, които така често не могат да стигнат до програмата за развитие на селските райони, а пък нали, тавана за самата мярка е 240 000 лева, като се финансира само 50%, т.е. 120 000 лева и нали, не е някаква супер грамадна сума, така че големите производители, общо заето, не изпитват твърде голяма атракция към него и не кандидатстват съответно. Да, тези дни ще има явно разговори по повод ПРСР-а, неизбежно ще е. Обаче и времето ще е тема, доколкото виждам. Излезе прогнозата за юни месец. Това, което метеоролозите от НИМХ казаха, е, че така се очакват градушки през целия месец. Разбира се, има много влага. Заработи ли радара в този смисъл, в този ред на мисли? Нямам информация, предполагам, не все още. Ние предния път какво бяхме коментирали, че август-септември ще заработи. Да, когато няма градушки, да. Така че... Да, въдете мрежите. Оптимисти, да заработи, да. Да заработи скоро. Казаха все още метеоролозите, че разбира се ще има валежи, нещо, което очевидно всички знаем и виждаме. И разбира се, всичко това, студеното време, води до забавяне на развитието на културите. Аз с госпожа Търпанова имах и друг разговор точно за кампанията. Тя, за съжаление, така звучеше леко отчаяна. Каза, че с около две седмици върви забавяне на всичките там неща, които се случват. Черешата се напуква, ягодата пък гние и така доста негативи. Аз, доколкото разбирам, и при полските култури е така, и при зърното насякъде всичко върви, може би със седмица-две назад, да, от обичайните графици, така да кажем. Да, дано пък както... накрая всичко да е добре. Дано да спре да вали, да се позатопи. Ама времето, да ти кажа, че... пък на Северо-Исток искаха да позавали. Там помниш, че писахме преди една седмица, че земята се напука, така че нали, всичко е много-много... Да. За едните е добре, за другите не. Ами то като цяло тя екстремната суша всъщност е на доста места. В САЩ ние бяхме писали, че точно такова засушаване заплашва стотици фермери. Общо взето навсякъде положението не е твърде розово. Климатичните промени не случайно са заложени в новата обща селска политика. Да, и в цялата, не само ОСП, ми и целият поглед на Европа за следващите години е насочен към това да се занимаем с климата и как ние въздействаме върху него през различни сектори, с различни дейности, и очевидно тези промени започват да се случват. Виж, казват всички земеделски производители, че с година-две назад климата се променил някакси с 2-3 седмици. То не е с толкова много, но всичките им срокове се изместват. Аз не помня, между другото, толкова студен юни месец. В смисъл днес 19 градуса. Да. Което така за юни е хладничко. Бяхме говорили предния път, нали, че естествено с валежите, които са добре за някои култури, но излизат и неприятелите. Естествено и болестите, да. И болестите. И пак да споменем нашия агроном Атанас Иванов, който така предупреди тази седмица и въобще, нали, в следващите няколко дни фермерите да си огледат посевите с рапица, защото склеротинята започна да удря самите култури и така това заразяване е едно, което може би е най-страшното. Да, икономически доста е важно. Да, да. Ми да внимават. Наско казва да си обследват фермерите посевите, да си заведат агрономите. Ако нямат агроном да викнат, нали, със сигурност ще е важно да погледнат какво се случва, за да не се отдавят на края на Дунава, нали, както се казва. Да, да хранят на време заболяването, тъй като не е добре, ако се остави за напред във времето. И оставих ти черешката на тортата за накрая. Знаеш ли какво се случи? О, ние вече... За какво се случи? Внимавай, не се смей много, защото ни направиха забележка. Говорителките да не се смеят толкова. Кажи. Смениха изпълнителния директор на БАБХ. А да бе, верно ли? Да. Значи на тая бата съм изтървала страшно много новини. Деян Стратев е новият изпълнителен директор на структурата, като
по моя вътрешна информация, още от четвъртък, разбрах, че е имал някаква среща в Ловеч, но не разбрах дали е само на директорите или като цяло на цялата дирекция, нали, по области. А тогава реално са казали, че той поема поста. Деян Стратък, да, поема поста и ще бъде новия шеф на структурата. И така се е заканил, казват моите източници, да смени всички или почти всички директори на дирекции. Нещо, което така нашите земеделци, поне читателите ни, супер, от супер много време коментират. Е, нали, очевидно дойде момента, в който нещо в агенцията по храните започва да се случва и да се променя. Да видим обаче дали ще е в положителна посока. Да, дали за добро това нещо, да, защото да може да се окаже политическо решение и всъщност да, работещи да хора да си идат само защото не са в правилната писта, точно, тичащи, така точно да кажем. И с нашата колежка Неда, между другото, си говорихме, дано това да бъде една смяна, а не подмяна. Да. В смисъл всичко да си остане, нали, по-старому, и дори да стане по-зле. Дано наистина нещата да тръгнат нагоре, напред и да са добре най-накрая. Да. Още нещо, което се случи, е, че имаме четвърти заместник министър. Значи то, докато изтече този мандат на това служебното правителство, дали ще има още, аз им чуш, че така през 2-3 седмици нов заместник, просто за да вършат работа така институциите на някъде, създавайки си, пишеки заповеди и така. Ми, той между другото е така, по мое мнение, един от най-важните, тъй като ще отговаря за програмата за развитие на селските райони, ОСП и така нататък. А това е Георги Събев, както прогнозирахме и ние. Да. Боба свърши работа. Боба и лещата се оказаха прави. Излязоха предсказанията. Познаваме Георги Събев от Европарламента. Той беше съветник на тогава евродепутата Момчил Неков. И аз, доколкото знам, ти си с много добри впечатления от него, тъй като сте разговаряли, правили сте интервюта и смяташ и го смята за компетентен човек, но това пък не значи, че, нали, сега в настоящия момент би бил полезен. Да. Той, между другото, е един от малкото политици, които от доста време говорят точно за малките производители, за географските указания. Ами дали за... дали го откачествяваме като политик всъщност, може би експерт. Да не го, слагаме вече под ножа и да... Ами да не, не, аз по-скоро от предходните, смисъл всички, които до сега са били политици, управляващи, хайде управляващи да ги нарека, да. Може би той е така като фигура, единствения, който е засягал тия теми, най-вече... Ама не като замминистър. Нека да видим сега. Не като замминистър, да. Да, ще изчакаме да видим като замминистър дали малките още ще са му интересни и важни. И всъщност с това бихме могли да затворим интересните теми за тази седмица. Благодаря ти, че беше с мен. А пък на вас благодаря, че ни слушахте и другата седмица отново ще сме с вас живи и здрави. Айде, говорителки, хубава седмица и на вас!